Здравейте! В днешното предаване ще си поговорим за образование за българските училища. Ще го направим с учители и директори, хора отдадени на образованието, хора от които зависи бъдещето на нашите деца. Днес в студиото ни гостуват Лазар Налбантов, директор на основно училище Найден Геров в Бургас. Здравейте! Добре сте дошъл! И Панайот Стойчев, заместник директор на средно училище Добричин Тулов, също в Бургас. Здравейте и вие! Добре сте ми дошли! Добре заварили! Как беше учебната година? Сега сигурно правите вече някакви първоначални равносметки. Тя е към края си за някои деца, за други вече за някои приключи. С седмокласниците и гимназистите си е още последната седмица, последни трепети. Но вече му се вижда, както се казва, края на тази учебна година. Хубавото е, че тя беше изцяло присъствена за наша радост. Нямахме никакви такива изваждания в онлайн среда и което да затруднява учебния процес. Като всяка една учебна година си има своите предизвикателства, своите трудности, своите така върхови моменти, своите по-слаби моменти. Изобщо то образованието е един такъв процес, който непрекъснато акумулира нови неща. Вие хубаво казахте, не само от нас зависи бъдещето на нашите деца, от всички нас, от цялото общество. Образованието е един от най-важните сектори в една държава и ако цялото общество не е отговорно, не е застанало зад своите деца, то просто няма да се случи както трябва. Не може само нали, на едни реформи, на някой там измислил нещо, направил и да чакаме да прилагаме. Напротив, всички трябва да носим отговорност. Да, защото ако ние родителите и изобщо обществото не носим отговорност за децата, а само ви ги предаваме сутрин и си ги взимаме вечер, то тогава това не е училище, склад за съхранение на вещи едва ли не. Абсолютно. Всички носим отговорност за детето от за съжаление, първата минута. В много случаи това се получава, което казахте. Остават ги в училище и всеки мисли, че училището е длъжно, че то трябва да извърши всичко необходимо за натрупване знания и възпитание на тези деца. Но не е така. Това е един общ процес между родители, учители, т.е. училище, семейна среда и като цяло общество, за да се изградят истински граждани. Когато има съвместна работа между всичките тези звена, които спомена Лазар, тогава се получават най-добре нещата. Когато има отзиви от страна на родителите, ние пък като институция, когато се свършим нашата работа, нещата се получават най-добре. Така допълнение е към неговите думи, които каза, образованието е най-важното звено в едно общество, според мен. Оттам произлизат абсолютно всички професии. Ако образованието не е на ниво в една държава, значи няма как да произведем хубави качествени инженери, IT специалисти и там всякакъв вид други специалисти, които могат да се излязат от държавата съответно и да очакваме съответно тая държава пък след време нали, да просперира и да се развива и младите хора съответно пък да останат и тук в тази нашата държава, за да работят и да се развиваме. Може би образованието ще има добро бъдеще, ако не само учителите и директорите разсъждават така, а всички ние разсъждаваме така, че образованието всъщност е най-важната. Това е основата на всяка една държава. Както си казва, ще се хвана за едни от думите на господин Налбантов, а пък ще питам вас. Той каза, слава Богу, че нямахме неприсъствени занимания. Може ли да опишете разликата между тези две ситуации? Поглеждате от директорската стая, виждате двора пълен с деца и поглеждате от директорската стая, няма нито едно дете на двора, а същевременно се водят някакви занимания онлайн през съответните платформи. Разликата между двете усещания? Разликата е огромна. Като цяло най-важното, че децата според мен с този вид комуникация, тези онлайн уроци, които се случват, те губят представа, реалната представа за комуникацията си помежду си. Променя се като цяло виждането на децата. Те, аз съм ги наблюдавал, стоят един до друг, примерно, и си чатят по телефоните, вместо да се разговарят, както е нормалната комуникация между хората. Те това нещо не го възприемат, за тях е нещо нормално, примерно, такъв вид комуникация да се осъществява. Но и може да се сравнява присъственото обучение с онлайн обучението. Категоричен съм за това нещо. Добре, започнахте с колко първолаци във вашето училище тази учебна година? Една паралелка, както една паралелка. Се осъществяваме по една паралелка първи клас. При вас с колко първолаци? При нас по план заложихме 4 паралелки, но се сформираха 5 паралелки.
и ще стартираме учебната година с 5 паралелки в първи клас. Така, интерес имаме към училището и самият квартал е доста млад. Нашето училище се намира в комплекс Медиародник. То е така освежаващ се комплекс. Има много млади семейства и ние се радваме, че предпочитат нашето училище за своите първокласници. Пълни намаксани паралелките, което така създава и доста затруднения, защото колкото повече разширяваш, нали, така, балона, той трудно вече да се овладява. И ние затова не си бяхме поставили такива високи цели, но трябваше да удовлетворим на първо желание по електронната система, която община Бургас поддържа за кандидатстване в първи клас. Трябваше всъщност да се удовлетвори желанието на тези родители. Така, с благодаря на община Бургас, на кмета, че позволиха, нали, пуснаха допълнителна паралелка. Но за да не се чуят нашите зрители защо при вас 5 паралелки първокласници, при вас една, Добричин Тулов е малко по-специфично училище с огромна насоченост, фокус към изкуствата, нали така? Да, към така. Музиката, към танците, към песните. Тук може би е време да кажа, че нашите гости имат, това ще ви прозвучи необичайно, познати са като пеещите директори. Защото и двамата, освен на образованието, са се посветили на българския фолклор. И двамата са... живота им е пропит от български фолклор и от народна музика. Дори господин Панел Стойчев, може би това е намигване на съдбата, си е паднал баш на мястото, за обиколение от народна музика, докато вие... Ние двамата с господин Стойчев сме възпитаници на Средно училище Добричинто. Да. Завършили сме тази паралелка фолклор, български фолклор и ето пък в преемствеността колегата Стойчев се завърна първо като учител, сега като заместник директор. Първоначално се върнахме в 2000-та година като учители. Работех и тук от 4 години вече съм заместник директор. Но аз съм даже от първата паралелка, която е в Бургас, която е в Добричинто. В първия випуск сме заедно с моята съпруга, Стоян Ганчев и други колеги, които също са в системата даже на образование. Но щом това училище се развива постоянно, това означава, че има интерес. Тоест, то е ясно, че интересът е на родителите първоначално. И те предават своя интерес, своето уважение към традициите на децата си. За първокласниците, да кажете, какви деца идват при вас? При нас от първи клас децата пак са с общо образователна подготовка. Нямаме специализирана подготовка, имаме допълнителни клубове, в които децата могат да се занимават, примерно и по гайда имаме колегата, който се занимава с тях по пияно и по народно пеене, нали, различните специалности, но като цяло профила ни е след 7 клас. След завършен 7 клас, от 8 нататък вече могат да кандидатстват и да се обучават по-интензивно с музиката и с профила ни по музика, който е. Да, но господин Албанто, вие вървите по коридорите на вашето училище, казвате, то е основно училище, няма такава директна насоченост към фолклора, само че фолклора е, той ври и кипи във вас. Как успявате да запалите деца от вашето училище към фолклора, сигурно с някакви извънкласни дейности? Разбира се, както каза екипа от учители, Стойчев, да. Как се случва пък при вас? Всъщност имаме по занимания, по интереси сформирани групи, вокална група, имаме театрална школа, поддържаме танцов състав, български народни танци. Благодарение на програмите, националните програми, които Министерството на образованието и науката всяка година спуска и ние кандидатстваме, осигуряваме, нали, ръководители за тези групи, ресурс финансов, който да поддържа една такава група, защото, нали, са нужни костюми, реквизити, озвучителна техника успяхме дори да си закупим по тези програми, за изява на различни конкурси и фестивали се предвиждат средства. Така че полезни са и ние сме намерили формата. Естествено, комплекс Медиародник така е изградено ядрото му с странджанли, хора, които обичат странджанската българската народна музика и затова сме заложили и фолклорни групи, както певчески, така и танцови. Отделно съвместно работим с читалище Паисий Хилендарски, което е в непосредствена близост до училището. И там колегата Георги Миронски, народната певица Ваня Дженезова водят
обучението по народно пеене и по гайда и общо заето се случват нещата. Българският дух така ври и кипи в нашето училище. А доколко, да ми споделите като доскорошни учители, настоящи директори, доколко са важни извън класните занимания за, за децата? Успяват ли да ги привлекат? Айде, при вас ясно е, че ако през деня детето учи гадулка или гайда, няма извънкласната му дейност да е това. Сигурно някакви други, други изкушения е в добрия смисъл на думата. Как, да. Как се случва това? Как го организирате този процес? Ами, вижте, благодарение на с новия закон, закона за преучилищното и училищното образование, той вече не е много нов от 2015 в сила и от 16-та година. Време за... да, и той непрекъснато така се обновява. Този закон предвиди едносменен режим всички училища да преминат в страната и аз мисля, че голям процент от училища преминаха вече, има все още, не знам по какви причини не минават, но едносменният режим точно това дава възможност преди обед да си завършат задължителната подготовка и след обед учениците да са ангажирани в различни нали, извънкласни дейности, където да развият своите така умения, своите заложби, докъдето има възможност училището. Сега в много случаи училищата изпитват трудност от, към осигуряване на конкретни специалисти, защото е трудно да по норматив, там по изисквания да осигуриш един колега, примерно с театрално изкуство завършил, да му осигуриш пълен норматив и да успее да води театрална школа в училище. Говорим за качества на, нали, всеки един колега от хуманитарните науки може да започне да води, но то няма да е на това ниво, в което един театрал завършен може да приложи, да постигне. Но така, благодарение на гъвкавостта, успяваме да осигуриме такива специалисти. При нас, например, сме привлекли актьора Златко Ангелов от драматичен театър Адриана Бодевска. И мисля, че така много добре се случват нещата. Театралната ни групичка вече няколко постановки изнесе, нали, в училище и в комплекса и се приемат добре. А при вас как стават нещата с извънкласните дейности? Ами при нас по принцип самото обучение е малко по-различно от всички останали, тъй като преди обед, нали, се учат общо образователните предмети, а след обед всяко едно дете влиза при индивидуален учител и часовете при нас са индивидуални. Детето и учителът само двамата се обучават. Така че ние нямаме, отделно имаме пък хореография, такива допълнителни часове, които колегата хореографа пък организира, нали, си имаме точно по тези клубове, които господин Албантов спомена. По същия начин имаме и с рисуване клубове и по този начин, по същия начин, както са при тях, така са и при нас, само при нас различното е, че имаме индивидуално обучение на самите деца и там вече специализираната подготовка е много по-засилена интензивно, тъй като влизат само едно дете с учителя и се обръща внимание на конкретното дете. Опитвам се да се представя вашата ситуация. Например, да речем, ваш колега от спортното училище трябва да намери начин да вкара в една посока деца, които енергията бушува в тях. Енергия, сила, мощ, воля, с една дума, може да се каже, трудни за управление процеси. Вие пък сте препълнили училището с деца-творци. Те са свръхчувствителни пък деца. Нали? Как успявате да управлявате този процес? Толкова много творци на едно място си е рисково. Ами децата, по принцип, които се занимават с изкуство, са съвсем различни. Без значение какъв вид изкуство е. То е доказано това нещо, че влияе много по-положително на децата. Развиват се по различен начин, по-смирени, удохотворени са. Те имат специална някаква цел, която ги води в живота. И особено ако прецени, че това е тяхното в живота, те се отдават изцяло на това нещо и няма нужда да ги овладяем по някакъв начин, защото има колеги, които казват, аз още не съм дошъл на работа, те ми звънят, госпожо, дойдохте ли на работа, аз ва чакам вече. Те децата със желание просто идват и го правят това нещо. Това Лазар знае наистина какъв дух просто цари в нашето училище. Ако няма часове, събрани са пред музикалната къща, чакат си, говорят си, комуникират си децата. Просто е с различна енергията в нашето училище.
То направо звучи като благословие. Да, наистина, част от ръководството на такова училище. Добре, споменахте 2015 година е последния за сега вариант на закона. Сещам се за това, всъщност не се сещам, замислих се през колко много реформи мина българското образование. Имате ли представа, ако трябва да го да ги подредите, или те вече са безброй? Ами те са толкова много добро, още от нашите ученически години, та до университета и сега вече в, като учители, защото ние първо сме учители, след това директори и така нататък, и си оставаме учители. Не, няма толкова лошо в реформата. Въпросът е как я разбираме и кой е прави тази реформа и какво иска да постигне с нея. За съжаление, в България трудно се случват реформите, точно за това, защото ни куца какво искаме да постигнем с тази реформа. Нали, казваме, хайде ще направим реформа. Преименуваме институциите и реформата е готова. Е, това за съжаление се случва. Въпреки, че закона за предучилищното и училищното образование е така, смея да кажа, добър закон. Не е толкова така закон с пропуски. Естествено, понапипват се нещата. Вие знаете, че един закон, за да той трябва да минат няколко години, да се завърти целият, абсолютно всички членове и алинеи да се завъртят, за да видим къде има нужда от поправка, от корекция и така нататък. Доста корекции вече са направени, но смятам, че така е закон, който отговаря на европейското образование. Сега трудно ще се случват при нас нещата, тъй като в този 30 годишен преход някак си образованието стоеше по-назад. Нали, в другите сектори започна така преход и има някакви вече натрупани резултати, докато образованието 90-те години, знаете, българското училище беше един разграден двор. В един момент се сетиха, че трябва да обърнат внимание, започнаха пренаписване на учебни програми, учебници и така нататък. Сега започва вече да се поотлагат нещата, но има много какво да се желае. Изостава, примерно, българското училище със своята материална база. Не говорим за техническа, в технологии се наляха доста така инвестиции и смея да кажа, че всяко едно българско училище има достатъчно технологии да води един нормален учебен процес. Нали, сега е много модерно, говоря се за този изкуствен интелект, но самата думичка изкуствен отпред, нали, така малко създава едни притеснения, тъй като и преди малко говорихме за онлайн обучението, за неприсъственото обучение, ами изкуствено беше. Защото го няма живия прекия контакт. Сега българският учител вече ролята му е съвсем друга. Дали, едно дете може да получи знания от много източници вече. Отваря интернет, ако ще книга, платформа, от всякъде може да си вземе някаква информация. Ролята на българския учител вече е да му създаде един мироглед, да го насочи, да го подпомогне, да следи неговото развитие, да го напътства. А в тази така онлайн връзка трудно се случваха тези неща. По време на предизборната кампания, понеже отразявах различни събития и чух, няма значение от коя партия, един кандидат за народен представител обясняваше, че фокуса на партията, която представлява, или коалицията, е образованието. И ме направи впечатление, спомена нещо, което съм чел, че е приложено в някои държави, случило се в някои държави, всяко училище да не се делят на елитни и периферни, а училището от квартала да е достатъчно добре осигурено с учители, с материално-техническа база, за да задържа учениците от квартала. Той, защото когато има хубаво училище в квартала, няма и квартала е хубав. Нали? Да. Едно време имаше експериментални паралелки, нали, точно елитни училища и така. Сега няма това. В вашия случай е така. Вие сте квартално училище. Ние сме квартално, нали, трябва да даваме възможност за учениците, родителите, които живеят в нашия квартал, най-близко да заведат своето дете на училище и то да получи качествено образование, каквото може да получи и получава всяко едно друго училище. Но това се изпълнява. Да се върна към материалната база, българското училище остава така назад в материалната база. Ето сега на мен ми предстои в нашето училище ремонт на санитарни помещения на едно от училищните крила, които санитарни помещения са построени 1970 година. И от 1970 година до 2024 година
някаква така лека козметика е правена. Представете си, нали, те морално са вече така отживели тези помещения и не могат да служат годно, така да се каже, качествено. И почваме ние, училищните директори, ръководството, да се чудим откъде сега средства ще намерим, за да подобрим, да създадем ненормални човешки условия. Това не трябва да е така. Това не трябва да е наш ангажимент. Това трябва да е точно, тук е ролята вече на държавата. Ние другото ще си го свършим под надзора на държавата. Говоря за образователния процес, за това, което трябва да се изисква от нас като педагози, като програми и като така нататък. Но тази материална база, защото ние всъщност ръководствата в момента, аз вече четвърта година завършвам като училищен директор, трябва да ви кажа, нали, казвам го с огромно съжаление, но аз най-малко имам възможност да отделя за чисто учебния процес време. Занимаваме се с абсолютно всякакви други битови административни. Сега модерното менеджерски, нали, дейности, но чисто образователна, един училищен директор, той трябва да е спокоен в училище, да си влиза, да си следи учебния процес, да подпомага учители млади и така, да комуникира с тези учители, да прави работни групи. Нали, правим го, но другото ни отнема доста време. Понеже споменахте за морално устарели санитарни помещения, си спомням сина ми, като беше първи клас, незвънна развълнуван от училище и каза, тате, някой откраднал гарнето в туалетната. Та се скликал и ние му обяснявахме, че това са стари хилядолетни традиции. Да, така. За материалната база при вас, как стоят нещата? По същия начин. Проблема на общо взето на училищата е делегираните бюджети и спрямо делегираните бюджети ние разполагаме с някакви средства, с които... А как се формират делегираните бюджети, да припомните на зрителите? На брой ученици. Брой ученици. Детето следва парите. Детето следва, да, парите. Това е, според мен, най-основният проблем на образованието. Ама вие не може да имате 55 паралелки с първолаци. Имате една. Да, ето, да, значи изоставате в делегирания бюджет. Именно, точно това е проблема. Че колкото повече паралелки, примерно, имаш, нали, на випуск, толкова повече пари съответно имаш. Колкото по-малко деца имаш, толкова и бюджетът ти е ограничен. Така че и това нещо, не знам, трябва да се промени, според мен, това нещо. За да се дигне нивото на образованието, трябва да се премахнати и делегираме бюджети, според мен. Защото всяко едно училище, колкото повече деца има, толкова повече пари има и всеки приема N броя ученици, за да можеш да имаш разходи, въпросните, за които говорим, примерно за ремонти, за заплати, за какви ли не текущи режийни разходи, за да можеш да си ги покриваш. И колкото повече деца имаш, толкова съответно имаш и бюджет по-голям. И това нещо пък води до спад, според мен, на ниво на образованието. На качество. На качеството пада по този начин. Ако, примерно, ограничат всички училища да имат, примерно, по три паралелки, да речем, децата ще се разпределят паралелно или равномерно по всички училища и всички ще има. Аз не смятам, че, примерно, ако си в училище, примерно, както имаме, примерно, 500 деца, а другото с 1500, нашите, да речем, учители са по-лоши от другите учители. Само че за тези училища, които имат много ученици, има училища с 2000 ученици, зависимост от базата, която разполагат. Съответно и това влияе и на заплати, на допълнително възнаграждение. Допълно, и така нататък. Това, което описвате, да речем, вие двамата сте добросъвестни, отдадени директори, но аз съм директор, разполагам с материална база за три паралелки, но тъй като съм заинтересован да привлека повече ученици и повече пари, мога да по някакъв начин да започна годината с 4 паралелки. Имам база за 3. За да... Получава ли се така на някои места? Има си изисквания за физическа среда. Това е лошо за учителите, лошо за децата, лошо за всички. Значи ние сме типичният пример, затова в момента сме заедно с Йордан Йовков в училището на преместиха, защото английска гимназия, примерно, се разширяват. В един момент няма място за сградата, с която бях с немска гимназия, и се наложи ние да се преместим в сградата на Йордан Йовков, за да мога да освободим цялата сграда на старата училище на Добър Чинтулов. И това се получава в един момент. Така че... Заради това е изкривяването на делегирания бюджет. Да, точно заради делегирането. Ако бяха ограничили, примерно, английска гимназия до 4 паралелки, примерно, казвам, на випуск, това нещо нямаше да се наложи. Тъй като обаче има голям интерес към английска гимназия, да, правят в момента, речем, 8 паралелки, а не 4. И оттам то едното влияе на другото.
Затова е вредно тази формула точно, ученика следва парите, защото на крайна сметка по тази формула има много други компоненти, които изграждат. Трябва да се види комплекса, в което е квартала, в което абсолютно е училище, колко училища са в този комплекс, с какъв нали, основни ли са гимназии, или са точно профилирани, да, или професионални, или, и да се прецени. То не може по този начин. Понякога няма откъде да дойдат реално тези абсолютно деца. Нали? Точно, така говорим все едно. Да, нали, ама то си е така. Има право 500 деца за випуск, да, и това е. Но при това положение кварталните училища, говоря за по-отдалечени квартали или съставни селища, едва ли не са обречени. Абсолютно. Малките селища там попадат в други параграфи, защитени, средищни училища. Да, те са маломерни паралелки. Позволяват им, да, но като цяло, когато си маломерна паралелка, тето дофинансира до 18 деца, да речем, за паралел, което е минимум, общината дофинансира, но ти си покриваш буквално някакви минимални разходи. Ето за тия въпросните, ако трябва да правиш ремонт, както, примерно, господин Албанцов, на тоалетни или там на санитарни, няма как да се случат нещата, защото не остават. Да, и постепенно запада училището. Да. Този делегиран бюджет, май че не за пръв път чувам, но нали, идеята в основата на всичко е било да има конкуренция. Ето, да речем, вие двете училища се конкурирате с качеството на образованието, което предлагате. Знаете, и родителите ли избират училище А или училище Б. Веднага ще ви опонирам. Сигурно, никак не обичам това конкуриране в образованието. Да. Крайна сметка, ние не сме под отделни шапки, за да се конкурираме. Ние сме всички нашето голяма шапка, така да се каже, центъра, Министерството на образованието и науката. Всички работим по една и съща учебна програма. В случая, нали, аз съм от първи до седми клас, с колегите в Добричинтов работим по една и съща точно програма от първи до седми клас. Всички училища. Такъв смисъл, какво да се конкурираме, като ние естествено има какво в допълнителни дейности, в занимания, в други, но това не е конкуренция, която трябва да бъде. Според мен е много грешно това конкуриране в образованието. Ние изпълняваме държавна политика да образоваме населението. Точно така. Нали, а пък в частта основно, където трябва да ги ограмотим, аз за това, например, съм много против, и в моето училище и на предварителни родителски срещи, когато са идвали те на отворени врати, нали, родители ме питат, ма колко езика ще учат, какъв език, колко чужди езици ще учат. Ами казвам, в първи клас основно ще учат български език. И нали, сега си говорим така чисто човешки, една така майка ми заявява, но той, моето дете, знае български, той говори от една годинка. И аз си казвам, нали, да, говори му, но ние говорим за ограмотяване, нали, процес на ограмотяване. И ето това, което се позволява, какви ли не езици в първи клас, ами ние не сме го ограмотили на матерния език, ще започнем да го ограмотяваме с чужди езици. Да, имаме вече английски език, няма как. Това е език, който се наложва в целия работен свят. Да. Това е работен език. Той върви вече почти успоредно. Ние сме училищата така сме го направили, че почти сме го изравнили като часове с и учовите, и с допълнителните часове, които и по програма на общината. Ето, примерно, един първокласник в моето училище учи в двете паралелки, учат 4 часа седмично английски. Нали? 5 български, 4 часа английски. И в същото време ми казвам, че родители търсят още един език. Ами как да се случи? И остава после ли време на детето да, да играе? След това, дойде национално външно оценяване в 4-ти и в 7-ми клас, и там се проличават резултатите. Нали? Понеже казвате, че всички сте под една шапка, по една и съща методика, по едни и същи програми, но има нещо различно във всяко училище. Това са директорите, разбира се, и екипа, учителите. Сигурно все още най-важната фигура в целия този процес е фигурата на учителя. Така, нали така? Как подбирате вашите екипи? Има ли интерес към учителската професия? Сега вече много се говори, доста политици казват, ние осигурихме увеличението много осезателно на заплатите. Има ли заради тази финансова стабилност относителна по-голям интерес към професията на учителя? Т.е. способни, млади хора, активни и не само млади, да се насочват към тази професия. Има определено, има по-голям интерес последните години към учителската професия, и то се дължи точно на това, което казвате, тъй като се, така да го наричим, поувеличиха се заплатите в учителските. Но като цяло много е важно какви кадри постъпват за кандидатстване. Нали?
Защото особено млади учители, които те първа започват, това са хора без никакъв опит, нали, нямат познание точно от естеството на работа, какво се случва. Смея да твърди, че днешното поколение е много трудно за овладяване поколението. Нали. Най-важното, първото нещо, което прави учител, като влезе в час, е да си овладее и децата, нали, да мислиш дисциплина. От там нататък можеш да си правиш каквото си пожелаеш, както да се казва. Да им събере телефоните, смартфоните. Да, това го правим в нашото училище. Не знам, това е практика, имаме си такива органайзери. Първата работа, който влиза в клас, си нареждат си в органайзера телефоните, си изключва телефоните, за да няма разсеймане в час. И това е едно от първите неща, които правят, като влязат в час. Но като цяло поколението е трудно и с година на година, така по мое наблюдение, аз съм от 2000-та година в сферата на образованието, все е по-трудни така поколения и по-малко мотивирани деца, може би, вече идват. Няма го този интерес, няма го този заряд, който, може би, когато бяхме ни, го имаш. Сякаш... Ами тези технологии точно, убиват децата. Да, точно, тези технологии много бързо губят точно, интерес. Абсолютно. Така не обичат да се затрудняват. Ние като ученици с господин Стойчев, той много добре знае какви усилия сме полагали да научим отдел на песен, вокалист и така нататък, изработване, пеене до по 100 пъти, а сега малко да се затруднят и казват, не, това не е за мен. Не е за мен, точно така. Просто промениха се тези поколения, за съжаление, наистина технологиите изиграват много лоша роля в образованието на децата. Но да се върнем за кадрите, да, има достатъчно така учители, желаещи да започват тази професия, но за конкретни специалности, за други предмети няма. Примерно математика, физика, мога смело да кажа, че почти няма. Български език специалисти започнаха да се появяват. Най-много са на началната педагогика, най-много излизат, но за конкретни специалности наистина така доста да. Изпитваме затруднения при набирането на конкретни предмети, специалисти. Тоест, до сега сте се конкурирали за деца, за делегиране бюджет. Сега ще почнете, въпреки че не харесвате тази дума, да се конкурирате за учителя. То вече е започнало според мен. Да. Много така училища изпитват нужда от такива кадри. А има ли служба гонци, извинявайте? Тоест, чули са, заплатата е добра и идва кандидатство за учител. Има ли? Не във вашето процеса да обясните. Има ли такива? Но трябва да ви кажа, че още докато изтече срокът на изпитания при нас, конкретно 6 месеца, и така се отказват. Защото, нали, всеки мисли, че е много лесно в образованието, идва, нали, изкарва се половин ден, той не е половин ден, един учител не е ангажиран само половин ден, той е ангажиран, а пък ако е класен, 24 часа е на разположение. На мен ме звънят и в 7, и в 8, и в 9, нали, за конкретни ситуации. Така че не е това, но има такива службогонци, но те, като видят каква е обстановката и така успяваме да... Системата успява да ги филтрира така. Да, да ги филтрира, точно така. Какво успяхте, а пък вие от света на изкуството, на фолклора, да пренесете в работата си? Има ли някаква допирна точка между света на изкуството, фолклора и работата ви като учител? Учители. За мен лично, като народен изпълнител, като певец, ми така помогна, че от много ранна възраст, благодарение на изявите, на концертите, успях да изградя така една добра комуникация. Аз мога да общувам с различни възрасти, с различни социални статуси, не ми е бариера да водя всякакъв разговор. И това много помага на ниво един училищен директор, защото на мен, а и на колегата Стойче, вероятно, деня не минава в една голяма част в комуникации. Срещи. Днес дошъл родител на еди си кой ученик, на еди си кои ученици, различни други институции, партньорски организации и така нататък. И това много помага да си делови, да си комуникативен човек. Това е ролята. Директора не трябва да е затворен в един кабинет и да стои, нали, и да казва, аз съм директора. Напротив, трябва да си отворен със всеки един да разговаряш. Както спомена, менеджерска работа. Позицията на един директор, размеси, да е менеджерска работа. Да насочиш. Да, но вие сте педагози. Идват разтревожени родители, нали, знаете,
най-чувствителна темата е темата за моето дете, нали, за всеки един родител. И когато дойде разтревожен, нали, доста така емоционално разстроен, нашата роля е ние първо да му внесем едно успокоение, да намерим решение за ситуацията конкретната и този човек да си, нали, да излезе от кабинета удовлетворен и да се случат най-вече пък нещата за неговото дете. До момента споменахме политиците, които приемат законите. Споменахме директорите, учителите, учениците. Ето сега вие споменахте още една много важна фигура в образователния процес – родителя. С какво се промениха родителите? Всъщност, те, днешните родители на вашите днешни ученици и деца са точно тези деца, които 90-те години са попаднали в онази образователна дупка, черна демокрацията, дупка. Демокрацията, точно. Да, онова безвластие, он е хаос във всяка една обществена система. Как се промениха родителите? Има едни карикатури. През 80-те години пишат двойка на ученика и родителя въздава справедливост на детето. Да. А сега пишат двойка на детето и родителя, и родителя се опитва да дава насоки на учителя. Как се промениха родителите? Много коренна промяна има като цяло в поколението. Точно това, което казах, това е поколението на демокрацията, на прехода, който е. Както спомена колегата, свикнали са всичко да е по лесния начин, най-малко затруднени от страна на родителите по същия начин. Има ли нещо, веднага почват с примерно жалби и така нататък. Най-важното, че интересно, че се знаят правата. И ученици, и родители идват, аз имам правото, имам право това. Задълженията обаче остават на заден план. Най-интересно, знаете ли какво е, че въз основа на правата ние нямаме ресурс, който да ги управляваме. Само че на задълженията ни аз мога да си променя задълженията и мога да контролирам задълженията и знам, че първо днес това трябва да направя днес това. Само че днешното поколение е много различно. Правата си ги знаем, задълженията изостават. Всъщност, учителската професия трябва да е защитена в много страни, е защитена и този така... В какъв смисъл защитена? С някакви гаранции от държавата? Какво? Този досег до учителя, тази срещите с български учител, с училищно ръководство трябва да са така дефинирани, строго определени, както са в другите, примерно в една Англия, в една Франция. Там не можеш по всяко едно време да решиш хрумнал ти или детето ти споделило нещо, което не е толкова, нали, значимо, и да отидеш и да, както казахме, тук си говорихме, да раздаваш правосъдие. Напротив, има си регламентирани срещи, в когато се запознава нивото на знания на ученика, дисциплина и така нататък. Учителя трябва да има някаква защита. За съжаление, ето и колегата каза, и да, идват и започват на нас да ни казват как ние да водим образователния процес в училище. Нали, какво трябва дали да даваме домашни, дали да не даваме, какво да изискваме, как да ги изпитваме. Наскоро имах така запитване, защо съм изпитал ученика устно, тъй като аз преподавам история, нали, това е хуманитарна дисциплина. Ценно е устният разказ, т.е. да ми разкаже ученика, да чуе неговата гледна точка. Но имах въпрос, защо го изпитвам устно. Ами има си го предвидено устното изпитване. Не може по този начин да с извинение да си губим времето. Това е за нас губене на време. Оценно време, което можем да насочим в друга, нали, така, усилията си в друга насоченост. Така че тук е ролята, пак опираме ето до държавата, че тя трябва да защитава българския учител. Защото, виждате, стане някакъв проблем, първо е виновно училището. Нали, стане някаква агресия, нещо се случи между ученици, между деца в училищна възраст, виновно е училището. Не е виновно училището. Аз съм дълбоко убеден, че нито едно българско училище не възпитава в агресия, нали, в такива цинични думи, употреба и така нататък. Напротив, за съжаление, тъй като тези деца прекарват по-голямата си част в училище, в училището просто се случва тази агресия, която детето е взима откъде или не, включително и от семейна среда, точно така. Отвън, той пренася в училище, просто или реализира в училище, за съжаление. И ние, нали, се бориме с целият механизъм, набор от процедури, които разполагаме, педагогически съветници, психолози, ресурсни учители и какво ли още не е, училищно ръководство, класни ръководители. Но сме сами, когато няма в кавички читав родител,
Защото в голяма част от българските деца в днешни условия живеят непълноценно с един родител. Това също оказва голям фактор. Аз повечето ми проблемни ситуации с ученици, да ви кажа, първо питам в каква семейна среда точно има ли пълноценни мама и татко това дете в къщи. Оказва се, че няма. И все пак, когато някое такова, условно казано, трудно дете го вкарате в пътя, изпитвате ли удовлетворение? Сигурно има такива примери. Когато буквално го спасявате. Разбира се, това вече е най-голямата ни награда. Всъщност, когато сме абсолютно постигнали, освен като образование, че е постигнал резултати, а и вече така като емоционално се е успокоено детето, влезло се е в нормални темпове, интересува се вече от други така неща, които са хубави. Това е най-голямата ни награда. И най-голямата, вероятно най-голямата награда другата е, то няма друга най-голяма награда, най-голямото удоволствие и удовлетворение е пълния училищен двор с деца. Така, нали? От това се по... Така, ами, добре да кажете... Това е нашето бъдеще. Да. Децата са нашето бъдеще. И ние, да, аз смятам, че щастливи, че работим нещо с нашите деца. Да кажете нещо на родителите, децата, учителите от Добричин Тулов, от средно училище сега в края на разговора ни. Ами, аз им пожелавам предимно със здраве и най-важното нещо за нас като институция е безопасността, здравето на децата и образованието. Естествено, смятам, че го правим успешно толкова години, така че най-важното е да са здрави децата. Образованието, ако днес не научи нещо, по-късно може пак да се допълни образованието. Всеки е зависимост от това в каква сфера ще се насочи, ще се развие допълнително. Така че най-важното е да са здрави децата. Вашето пожелание към? Ами аз също да бъдат здрави, но първо към учениците да бъдат отговорни, да се слушат в това, което им казват възрастните, защото от възрастен можеш само да взимаш ценности и да черпиш опит, а на родителите да обръщат повече внимание на децата си. Точно така. Много често децата просто чувстват липсата на родителско внимание, на родителска огриженост, на родителска помощ. Е, това е страшното. Замислих се като родител, когато дъщеря ми се оплаче, че не разбира урока по математика и аз казвам съчувствам ти, не мога да й помогна, защото тя знае много повече от мен математика. Благодаря ви за това, че отделихте от времето си. Днес ни гостуваха Лазар Налбантов, директор на основно училище Найден Геров в Бургас и заместник директор на средно училище Добричин Тулов, господин Панайот Стойчев. Много ви благодаря, че споделихте с нас и нашите зрители опита си, надеждите си, познанията си. На вас, уважаеми родители, сред зрителите, още веднъж е време да осъзнаем, аз също съм един от родителите, да осъзнаем, че без нас процес на образованието няма да се случи. И ние сме активна част от него и трябва да се включим изцяло от сърце и душа в този процес. Още веднъж благодаря на нашите гости, а на вас до нови срещи.